Той опакова света, за да го разкрие. Опакова сгради, мостове и дори острови. Христо Явашев. Христо е роден през 1935 година в Габрово. Баща му Владимир Явашев бил химик, управлявал фирма за боядисване на текстил, а майка му Цвета Димитрова е бивша секретарка на Националната художествена академия. Христо има двама братя, по-малкия Стефан Явашев и по-големия Анани Явашев, станал известен актьор. Насърчен от майка си, Христо започва да взема уроци по рисуване и живопис на 6 години. Фабриката на баща му е национализирана от новия комунистически режим и е принуден да работи като държавен служител. Бащата е обвинен и е осъден и изпратен в затвор. Христо на 14 години, най-вляво, по време на урок по рисуване. Баща му е освободен през 1950 година и семейството се преселва в Пловдив. След като завършва средното си образование в Пловдив, Христо от 1952 година следва в Художествената академия в София. През 1956 година емигрира. В писмо до брат си обяснява причините, довели до решението му. Повече не издържам. Няма никакъв смисъл да се срещам с хора, които цели 4 години така и не ме разбраха. Хора егоисти, които ме унижават и си въобразяват, че само те разбират от изкуство. Изкуство, което е долна лъжа и цинична безсмислица, това изобщо не може да бъде никакво изкуство. Аз съм художник и искам да правя изкуство, което в България се оказа невъзможно. Първоначално Христо отива в Прага, Чехословакия при роднини. Там, въоръжен с скицник, Христо започва да изследва града, което води до серия от рисунки на най-известните сгради. След избухването на унгарската революция, той подкупва железопътен служител и бяга в Виена в товарен вагон. Записва се в Виенската академия за изящни изкуства. През 1958 година заминава за Женева. Христо успява да получи френска виза и спестява достатъчно пари, за да отиде в Париж, където наема апартамент и малка стая за ателие. В Париж, правейки портрет на съпруга на генерал, се запознава с бъдещата му съпруга Жан-Клод. Жан-Клод се омъжва, но когато се завръща от медения си месец, подава молба за развод. Христо и Жан-Клод се срещат тайно. Христо се мести във второ студио, който е гараж на негов приятел, и се намира в индустриална зона. Там граничи с площадка за рециклиране на варели за отработени масла, която Христо започва да използва за своето изкуство. На 11 май 1960 година Жан-Клод ражда сина им Кирил. В края на юли 1961 година се открива първата им изложба в галерия Харо Лаухус в Кьолн. На 28 ноември 1962 година двамата се женят в кметството на Париж. Докато е в Германия, Христо и Жан-Клод реализират няколко скулптури: опакован Volkswagen, опакована жена и опаковани манекени. През есента на 1966 година артистите реализират пакет от 42 390 кубически фута. Въздушен пакет, пълен с 2800 цветни балона, издигнат с хеликоптер. Лятото на 1968 година, заедно, те завършват пакета от 5600 кубически метра в Германия. Въздушният пакет с височина 85 метра е най-голямата надуваема конструкция. През 1972 година се пуска долинната завеса в Колорадо. Между два планински склона е инсталирана гигантска завеса, обхващаща 380 метра. Завесата беше опит да улови движението на вятъра.
през 1976 година се завършва бягащата ограда в Калифорния. Оградата е висока 5,5 метра, дълга 39,4 км, минавайки през хълмове и залива Бодега. Тя символизираше свободата. През 1978 година най-накрая е реализиран проектът Опакованите пешеходни пътеки в парка Джейкъб Луис, покриваща 4,4 км. Христо облече обикновените пътеки, за да напомни, че красотата се крие в най-ежедневното. През 1983 година са готови и обградените острови, които са 1 на 10 на брой, в залива Бискейн в Флорида. Островите се превърнаха в живи картини. През 1985 се обвива мостът Понт Нюф в Париж. Мостът е покрит 410 и 1800 квадратни метра тъкан плат и 13 км въжета. Той обви най-стария мост на Париж, за да покаже, че дори историята може да бъде видяна по нов начин. През 1991 година се поставят чадърите Япония – САЩ. Проектът е реализиран едновременно в две страни, отразявайки приликите и разликите в начина на живот в Япония и САЩ. 1340 сини чадъра са поставени в долина в Ибараки, Япония, и 1760 жълти чадъра са в долина в Калифорния, САЩ. През 1995 година се реализира опакованият Райхстаг в Берлин. Сградата е покрита с 100 000 квадратни метра полипропиленова тъкан, с 15,6 км синьо въже.
През 2005 година са завършени портите в Централ Парк в Ню Йорк. 7503 порти, високи 4,87 метра, са върху 37 км пешеходни пътеки. На 18 ноември 2009 година Жан-Клод умира в Ню Йорк. Както си обещаха тя и Христо да продължават да реализират творбите си. През 2013 година се надува голям въздушен пакет в Германия. Въздушният пакет из височина 90 метра и ширина 50 метра има обем от 177 000 кубически метра. Дори може да се влизат в него. Той е най-големият надуваем пакет. През 2016 година поставя и опакова плаващите кейове в езерото Изео в Италия. 220 000 купчета покрити с жълта тъкан плават. Дължината е 3 км през водата. Христо позволи на хората да ходят по вода. През 2018 година се нарежда плаващата мастаба на езерото Серпентайн в лондонския Хайд парк. 7506 варели са подредени хоризонтално върху плаваща платформа. Мастабата е с 20 метра височина, 30 метра ширина и 40 метра дължина, често оприличавана като цветна пирамида от варели. На 31 май 2020 година Христо почина в Ню Йорк. Според неговото желание, екипът му продължи работата по Триумфалната арка. Поради световната пандемия, проектът е отложен за следващата година. През 2021 година се опакова и Триумфалната арка в Париж. Паметникът е покрит с 25 000 квадратни метра полипропиленова тъкан и 3000 метра червено въже. След завършването на Триумфалната арка, екипът на Христо и Жан-Клод се фокусира върху единственото постоянно, мащабно публично произведение на изкуството на артистите – мастабата, започната през 1977 година. Замислен е да стои в пустинята на Обединените арабски емирства. Този проект е все още в процес на разработка днес. Проектът, който ще надживее създателите си. Доказателство, че мечтите могат да бъдат по-големи от времето. Той не търсеше вечност, а миг, но миг, който да остане в паметта на света. За него изкуството не беше предмет, а преживяване. Не за да се купи, а за да се почувства.